Здравейте, вие сте в следващия епизод на нещото. Днес ще ви покажа как да си инсталирате по-хубава тема, отколкото да си изтеглите някакви гадни, шибани теми. Затова нека да започваме да ви покажа как се тегли по-хубава тема. Това е само картинка, която съм си изтеглил, но може и самата тема да е. Тук това е самата иконка на компютъра и на кошчето ще се сменят при самата хубава тема на Windows 7. Аз съм на Windows 7, затова ще се тегля на Windows 7. Така, за да започнете, пишете www.wikitech.com. След ще го става отдолу в описанието на подклипа. И така, да започваме. Сега, за да започнете, давате мишката без да натискате само на Windows. След това давате на Windows 7 Themes, Windows 7 теми. Так, натискате върху него. Местите надолу. Сега на мода явно Windows 7 на Need for Speed Most Wanted. Добре, както и да е, мен не ми харесва, но ще ви покажа как се инсталира. После ще изтрия, ако трябва. Така, сега да разгледаме какви... Това са картинките на самите теми. Тук ще ви показва дори кошчетата, глупостите, как ще изглежда всичко. Така. Сега да започнем да я изтеглиме. Търсите тук, където пише Download, под самото това. Пише Download, Need for Speed Most Wanted, Themes for Windows 7. Натискате го. Опа, аз не го натиснах, натисна го. И при мен ми се зарежда тук горе, защото аз съм с WinRAR. Задължително ви трябва WinRAR, за да можете да си теглите различни глупости и простоти за тези неща. Така, да започваме. Два пъти кликвате, после давате тук и натискате два пъти тук. Да ви кажа, че има малка музика, винаги има музика при темите, така че да не ви хване нещо там, да не се стреснете. И започваме. Ето ви ги и самите теми. Както виждате, компютърът се промени, също и кошчето. Но колко още работи са се променили, не знам. Така. Дано да ви е харесал клипа. Долу в описанието напишете, сабскрайбвайте, лайкайте клиповете ми. Ако съм ви харесал нещо, искате да инсталирам и да ви покажа нещо, игра, каквото искате, само ми пишете и ми казвайте. Виждане от мен за сега и до скоро!